Както той ви каза, дълго време седи в една позиция на компютъра, предполагам, че е такава. И за това първо проверяваме дали е постурален синдром. Здравейте, аз съм Ивайло, занимавам се с програмиране и по цял ден седя вкъщи, рядко се сещам да стана от стола. Затова ми се получи един проблем, който е зад на плешката, заради който съм дошъл да се видя днес с скалата, да видим как може да ми помогне. Врата ме боли, когато го наклоня надясно. Първо да се поизпъчиш малко, прибери брадичката хубаво назад, постоя една минутка да видим, като променим стойката, дали няма да се промени нещо. Облегчаваме малко. Както той ви каза, дълго време седи в една позиция на компютъра, предполагам, че е такава. И за това първо проверяваме дали е постурален синдром. Ако след една минута симптомите му изчезнат напълно, решението е много лесно, трябва да му оправим позицията. Как се чувстваш вече? Тази позиция не ме боли. Пробвай простичкото движението, така да си прибираш назад брадичката, без да даваш така напред. Прибираш брадичката, отпускаш. Правихме малко раздвижвания, вече се чувствам доста по-добре. Даде ми упражнения за вкъщи и съм сигурен, че ако се сещам да си ги правя този път, няма да го виждам скоро. Добър ефект от упражнението ще трябва да си го прави вкъщи, за да може да поддържа врата си в добра кондиция, профилактика и за да не се виждаме по работа с него. Друго, което може да направим все пак е да продължим малко напред, да му направим малко мобилизацийки на врата. Комбинираме всички възможни движения във врата и леко ще му дадем компресия надолу. Това е тест за фасетните стави. Така, боли сега, като те натисна, боли още повече, нали? Да. Добре. Успяхме леко да провокираме фасетната става отдясно и може да направим малко дълбок фрикционен масаж, за да вкараме малко повече кръв и да рестартираме възстановителния процес. Лекичко започваме да правим една дълбока фрикция. Разбира се, не трябва да се прекалява, тъй като е доста директно към проблема, близо е до нервната система, така че трябва да бъдем внимателни. Ако оплакванията са били 10 в началото, в момента моля да им сложиш някаква цифра от 0 до 10. Едно. Пращаме го вкъщи, си прави упражненията. Би било и добра идея все пак да си поизправи малко стойката. Ако и вас ви боли врата или по цял ден седите на компютъра, пишете ми или директно си запишете час, линка може да откриете в биото.